Така, здравейте хора! Днес ще изиграем, може би, някакъв Skywars. Amazing! Дай да видим. Малко съм болна, извинете. Малко шмъркаме кия, но съдба. Така, гласуваме за това. Имаме си кита. Линк за сървъра ще бъде в описанието. GhostMC EU. И така. Ето каша малко. Но реши да снима някакъв епизод. Чекайте да не падна, че... И... О, не ми взе кръв. О! Чакай. Къде се намирам? Тук също има една пещеричка. Тук. Влизаме. Стига, човек. Стига. Чакайте, аз обикновено излишните айтеми ги хвърлям. Като имаме тия... Поп. Така. Аз нямам купчето. Ужас. Аз се бия с брадвата в Skywars. Ох, хора, в устата ми е само Егорс. Що така? И тус. И тоя. Какво става, бе? Как бъгва? Се опитвам да се кача, то не ми да. 5, така. То там ще се опне. Хора, бързо, ходим да го пребием. Аре, строй. Бързо, тук не ни е видял. Гащалони. Супер. Така. Супер, прото умря. И хора. Ме целиш, бе. Ме целиш и са, бе. Не. Сега престани. Постанеш ли ти? Просто само работа. Опа. Какво си мисли той? Че сега като ме оцели с лъка? Какво ми шифташ там, бе? Какво ми шифташ? Аз те виждам. Си мисли, че... Няма го видя. Много няма. Хело! Посрещаме го. Кой пали, бе? Къде ги пали, бе? Това не е магиосник. Какво става, бе? О, сега така ще го изигра. Би го, бе! Не мога да го видя! Къде? И прецаках се, бе! О, тот! Къде ме биеше, бе? Как ме биеше това, бе? Добре, хора, добре, първата, фейл. Добре, само малко. Добре. Big 3, сякаш ми се играе на Big 3. Много готина карта. Мен лично ме кефи. Хоп. Insane да видим. Пък. Ако някой влезне, ще играем. Та хора, тук в този сервер вече има рефил на честовете. Само да кажа, не е премиум, много е готино станало всичко. Има никой да влезе.
така че да излизаме, защото няма смисъл да ги чакаме, като на Егорса. Така, опа. Така. Някой. Няма никой. Гадно. Крисмас не. Amazing. Мисля, че беше тази. Сега където игра. Да, тя беше. Тази карта ме харесва особено много. Не защото губя и нещо такова, просто да ме кефи. Аре, никой не влиза, бе. Така. Да влизат в Amazing. Малко бъгва, както винаги. Но не чак толкова. Хело? Здравейте. Здрасти. Как сме? Много трябва да лефтеме, защото... Защо лефнахме? Защо лефнахме? Чакайте, това за кое? Идват хора. Хора. Big 3. Yes. Big 3. Аре, Big 3. Аре, на Big 3. Сега чакаме хората да влезнат. Малко ми спи, хора, макар че този епизод малко по-късничко. Аз съм го снимал някъде в 7 и нещо. Смятайте. Аз как не обичам да ставам рано. Айде, изпрати се. Не обичам да си пиша някакви глупости в чата. Ка! Още не почваме. Само да кажа, че микрофонът е малко назад. С 1-2 секунди. Много хора, откакто играхме Егорса. Този дето бях аз само. Много хора казаха: как виждаш нещата, толкова бързо, а ние не. Само да кажа, че микрофона ми е малко... Чакайте. Назад или напред казах? Не знам какво казах, забравих. Да, забравих. Нямам броня, ужас. Така. Ли да ръшнем? Дайте. Пък, ако не бутнат, съдбата ни е такава. Много хора ми казаха да реагирам на мюзикали, на пак близнаци. Това ли така става? На някакви близнаци, Маркуси... До тук сме. Маркуси. Така. Махаме се. Изчезваме. Чао. Аз всъщност какво взех? Батълен джампинг. Това ще е, хора. Батълен джампинг. Двама сме. Ужас. Страх, бе. Аз нямам никакви пароди. Сега ще чакаме рефила. И ще видят те кой е шефа. Да, точно така. Казах го. Ей! Рефила е след една минута, гордо.
45 секунди. Така. Просто много хора ми казаха: играй Skywars, не само тъпия Egg Wars. Между другото, Skywars и Egg Wars са ми една от две любими игри. Mini-games, по-скоро. Много хейтери към 2-3 души, защото аз имам само 41 абоната. Вчера, между другото, проверих и имах 41. Сметете. Какво става? Много такива хора, дето гледат да хейтват някакви такива, ми писаха: ти говориш там нещо, каквото да има, все някой да не каже, че не говориш. Ама не хора, просто аз не обръщам работи, естествено, но... Хоп. И е време да го намеря този, който се крие някъде по островчетата. Чакайте, с кой сме останали? С FVPMBG. Ока? Така, FVPBG. Хора, мисля това да е от този епизод, като направим тази игра. Защото просто имам температура и ми е гадно лошо, боли ме гърлото, лоши неща. И се надявам да оздравя по-бързо. За да... О, пич! То как бе? Бери! Окей, хора, това е за този епизод. Това е фейло, но се надявам да ви харесаха. Надявам се клипът да ви хареса. Ако е така, може да го харесате и да се абонирате за моя канал. И след това, освен Хелоуин видеото, което направих с Ели и там хората, ще направя още един чалендж с ProGames. Да, точно така, и ще е много интересен. Аз съм правила на него, но сама, и сега ще направя с ProGames. До скоро!